Здравейте, казвам се Борислав Шопов, рехабилитатор в болница за рехабилитация Авис Медикът ученица. Днес ще ви покажем комплекс от упражнения след операция на колянна става. Започваме с движение в глезените, нагоре и надолу. Може двата крака едновременно, може и да ги редуваме ляв и десен. 10 повторения, 3 до 4 серии. Добре, Сашко. Сега започваме с повдигане на крака и спънат, като редуваме ляв и десен. Отново 10 повторения, 3-4 серии. Следващото упражнение е свиване на коляното с плъзгане по кушетката, докъдето има възможност, като редуваме опериран и здрав крак. Следващото упражнение е изнасяне на крака в страни. Прибираме, изнасяме другия, прибираме. Отново 10 повторения, 3-4 серии. Достатъчно. Следващото упражнение ще бъде от седеж. От седеж с здравия крак подпомагаме оперирания, за да го изпъниме колкото може и задържаме в крайния обем, след което помагаме за свиването и трябва да се усеща леко разтягане до лека болка. Отново се правят 10 повторения, 3-4 серии. Всички упражнения се правят по 10 повторения, 3-4 серии, 2 пъти в деня.